бяхме за малко, за този земен рай, чрез този хубав концерт, който ни поднесеха нашия сътворен. Още веднъж ви благодаря и ви приканвам така да обединим всичките си усилия заедно, имайки на разположение този църковен хор, който ще пее и в Идилия, и в другия храм, да изпълним православното храм с още по-голямо присъствие и с още по-добро съдържание. Желаем на всички да ни даде Господ здраве и сили, да може и тази година да благодарим на Бога за всичките му благодеяния, които Той е сторил на нас, на нашите домове и семейства, и да погледнем с вяра и надежда и със следващата 2015 година и тя да бъде спорна, да бъде благословена, да бъде още какво да кажем, то винаги има още какво да се пожелае, но да бъдем пак заедно, да бъдем пак заедно и пак да славим Бога и в храма, и в сърцата си за много и много години.